видимо на приемко. Топка, може би зрителите само като видят това майо, могат да, да се сетят коя е музиката, какво ще бъде. Да, точно за това, което говорихме. Тук се вижда идеята още с стъпването на килима. Едва ли има някой, който се съмнява, че тя ще представи Майкъл Джексън. Много красив. Ето виждате тези стъпчици, докато чака уреда. Страхотен скок, съжетението на сугъване. Не успя да се завърти. Достатъчно преди тя има повече данни и качество за този пирует. Ето ги стъпките. Абсолютно в стила и в духа на това съчетание на музиката. Просто наистина е изключително удоволствие да се наблюдават такива съчетания. Браво! Браво за топката. Смела гимнастичка. Много добро начало за Онопренко и двете съчетания. Много стабилно изиграване, намира се в, в отлична форма Онопренко. Да. Много смела, много заявяваща се на килима, просто